дръжте вдясно. Превишавате ограничението на скоростта. Добър ден. Сега, който не знае, да види как се минава граница, как от Германия влизаш в Дания. След 100 метра продължете надясно. След 50 метра Колите вляво, продължете надясно. камионите вдясно. Превишавате ограничението на скоростта. След Добре, машина, 1,5 км излезте от магистралата. Това е границата. След километър и половина излезте надясно, след това дръжте вдясно. Ето е табелата Денмарк. Та са изпряли, защото е минало тук, дето камионите минат. И така, вече съм в Дания. Така минаем границите. Тук. Не както Превишавате ограничението на на Русе или скоростта. на Видин или на Калотина. Вече съм в Денмарк. Имам 5 км до базата. С китайка ще изключиш, защото много мърмори. Излезте надясно, след това дръжте вдясно.